Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дарскус и днес ще покажа два капана, едно две изобретения и утре ще снимам как ги правя. Нека да ги покажа. Моята врата, първото изобретение. Минавате. Още пак някой ще пита, кога ще ли кажеш, както казах. Ето, друго капан. Просто ще го щупа. Изстрелвачка. Литнахме. Лошо, не знам къде се намирам. Моторчето се ориентира. Има ли торч, значи съм близко. Ето. Лагвам в момента и затова просто ги направих. Надявам се, че следващия път снимам още един капан. Аз му викам капана, колко не може да се измъкнеш и да искаш. След това капана, който няма да го тествам аз. Реших да го тества едно приятелче. И така, след да му запушим пътя. Това е последния капан. Надявам да цъкне, след това 2 и след това ето да използвам, това е с TNT и F1, F5 и това беше от мен.